Завладяване на обетованата земя Ханаан. Първа глава. Исус Навин. Божиите разпоредби към Исус Навин. След смъртта на Господния служител Моисей, Господ каза на Исус Навин, Моисеевия помощник: Моят служител умря. Сега стани, премини през Йордан ти и целият този народ в земята, която аз давам на израелтяните. Давам ви всяко място, където стъпи кракът ви, както казах на Моисей, от пустинята и Ливан до голямата река, реката Ефрат, цялата земя на хетейците и до голямото море на запад, където залязва слънцето. Това ще бъдат ваши предели. Никой няма да устои пред тебе през всичките дни на живота ти. Както бях с Моисей, така ще бъда и с тебе. Няма да отстъпя от тебе, нито ще те изоставя. Бъди твърд и храбър, понеже ти ще дадеш на този народ да наследи земята, за която се клех на предците му да му я дам. Само бъди твърд и много смел. Грижливо пази и изпълнявай целия закон, който разпореди моят служител Моисей. Не се отклонявай от него нито надясно, нито наляво, за да имаш успех, където и да отидеш и каквото и да предприемеш. Тази книга на закона да не се отделя от устата ти, но размишлявай върху нея ден и нощ, за да изпълняваш точно всичко написано в нея, защото тогава ще имаш успех в своя път и тогава ще постъпваш благоразумно. Нали ти заповядах? Бъди твърд и храбър, не се бой и не се ужасявай, защото твоят Господ Бог е с тебе, където и да отидеш. Подготовка за преминаване на река Йордан. Тогава Исус заповяда на надзорниците на народа и каза: преминете през лагера и заповядайте на народа и кажете: пригответе си храна, защото след 3 дена ще прекосите този Йордан, за да влезете и завладеете земята, която Господ, вашият Бог, ви дава в притежание. А Исус каза на рувимците, гадците и на половината племе на Манасия: спомнете си поръката, която Господният служител Моисей ви даде, казвайки: Господ, вашият Бог, ви даде и тази земя, жените ви, децата ви и добитъкът ви. Нека останат в земята, която Моисей ви даде отвъд Йордан. А вие, всичките сил, войни, преминете пред братята си в боен ред и им помагайте, докато Господ ви даде отдих, както на вас, така и на братята ви, и те получат наследство земята, която Господ, вашият Бог, им дава. Тогава се върнете във вашето притежание
и го владейте. Земята, която служителят Господен Моисей ви е дал отвъд Йордан, където изгрява слънцето. В отговор те казаха на Исус: ще направим всичко, което ни заповядваш. Ще отидем, където и да ни изпратиш. Както слушахме Моисей, така ще слушаме и тебе. Само Господ, твоят Бог, да бъде с тебе, както беше и с Моисей. Всеки, който се противопостави на твоята заповед и не послуша думите ти във всичко, което му заповядваш, да бъде омъртвен. Само ти бъди твърд и смел. Амин!